Тази сутрин даже им се скараме, защото закъсняваме да дойдем тук да се учим. Може да покажем, че сме признателни за това, което са направили хората за нас, нашите предци. И срамно или не, има много хора, които бягат от България, но радостното е, че когато отидат там, те осъзнават, че България е една родина, за която се заслужава да се умре и да се... Най-важното е, че тия хора осъзнават, че те са обичат тази България и рано или късно се връщат обратно. Тази сутрин, когато излязохме от къщи, точно това говорихме, че трябва да дойдем да дадем почет на тия, които са загубили. Благодаря ви за хубава въпрос. Благодаря ви ние за изчерпателния отговор. Здравейте, искам само да ви попитам, говорите ли на децата си за хората, които са освободили България? Да, при всяка възможност и при всеки един повод празничен. Има тема за разговор и не само тогава. Освен това всеки понеделник гледат История БГ. Това е много интересно. Чудесно. И за кои личности сте им казвали? И техните Знаете и за генерал Гурко, и за Столетов, и за... Да, благодарим ви за отговора. Печелихте си едно знаменце. Аз произлизам от род, който носи началото още 1800 и нататък. Значи ние сме право деца на капитан Петко Войвода. Капитан Петко Войвода е мой праправойчо. Моите деца са възпитани да вярват във всичко българско. Защото нищо, че рода ни произлиза от Дедея Гач, днешен Александрополис, Гърция. Ние сме родени и израснали тук. Капитан Петко Войвода, всички знаете, че се е борил за освобождението на България. Да, Благодаря ви за изчерпателния отговор. По-празнуван празник ли от 3 марта? Така, лично за мен не е по-празнуван. Мисля, че повече хора се събират на 3 марта, все пак Свети Валентин е някакъв небългарски празник. Не просто да вляза в България и стана известен. Мисля, че 3 марта е по-известен и трябва да е по-известен. Лично за мен е по-известен. Надявам се за всички българи. Е така. Свети Валентин по-празнуван празник ли от 3 марта? Така като гледам хората тук, не мисля, че Свети Валентин е по-празнуван празник от 3 марта. Така е. Определено може и да не го по такъв начин показваме, но някак дълбоко в себе си всеки цени и историята си, и миналото си. Въпреки че няма лошо и в това да празнуват младите и Свети Валентин. Че всички го празнуваме и него, но определено това, което е национален празник, това, което е наше историческо минало, наша съдба, е хубаво да се знае и е показателно, че се знае. Благодаря ви за изчерпателния отговор. отговор. Благодаря. Свети Валентин по-известен празник ли е от 3 марта? Ами, смятам, че колкото и да се опитваме да продължаваме на западноевропейските страни и на Америка, все още 3 марта е доста по-известен от Свети Валентин. Възрастните хора, нашите майки, бащи, по-големите ни братя и сестри не почитат Свети Валентин. Може би по-младото поколение, да, но все пак по-голямата част уважава националния ни празник, както и трябва да бъде. Да, много добър отговор. Свети Валентин е просто празник на влюбовта. Това е. Вашето мнение? Според мен Свети Валентин е по-известен, защото знае цял свят, а 3 марта не е само. Благодарим ви за отговорите.
Здравейте, аз съм от Интерак Пловдив и искам да ви попитам само, справедлив ли е бил Сан-Стефански мирен договор към България? Според мен не. България е била ощетена. С това мисля, че не. Благодаря ви много. Благодарим ви за отговора. Няма за Спечелихте си знаме. Справедлив ли е бил Сан-Стефанския мирен договор? Според мен не е бил справедлив, понеже доста голяма част от територията на България, която е била преди турското робство, е била доста урязана и е била дадена на Османската империя. За това според мен не е бил справедлив. Да, благодаря за отговора. Защо мислиш, че 50 нюанса сило се чете повече от подивото? Случайно срещнахме интерактори на главната и това са нашите приятели. Кажете здравейте! Здравейте! Искам да попитам, защо днешните младежи четат повече от 50 нюанса сило, отколкото подивото? И на двамата мнението ще чуем. Въпрос, много дълбоко разсъждение. Може би така са възпитани да ни уважават нашите български народни ценности. Заповядай за... Като цяло аз съм чела 50 нюанса. Сигурно съм гледала филма. Но сме чели подигото. Но съм чела подигото И си горда с това. Което значи, че получаваш... Да, получаваш знамен. Знаеш ли кой е този български будител? Паисий Хилендарски. Браво! Нарекали Васил Левски, защо скачате хубав? Браво! Се освободила България. България се освободила, нека да го отговоря малко шаблонно в началото, се освободила от едно 5-вековно потисничество. Най-вече се освободила от това да изповядва свободно вярата си. Освободила се също времено, с течение на времето, от някои свои менталитети. За съжаление, не се освободила от сребролюбието. И това е жалкото. Ако това нещо не им се набива в училище, смятам, че някой ще се поинтересува наистина, което е малко тъжно. Вие какво мислите по този въпрос? Ами аз, че не се интересува доста голяма част от тях. Значи искате да кажете, че повечето младежи се интересуват просто от социалните мрежи и Да, другото нещо е, че ако не се публикува нещо в социалните мрежи относно днешния ден, едва ли ще знаят. Дори в това число аз не мога да кажа, че аз съм човек, който супер много се интересува от такива неща. Нали? До известна степен не е като изобщо не се интересувам, но просто не знам дали сме повлияни всички от самите социални мрежи и цяло днешния начин на живот, но това е факт. Добре, благодаря ви много за отделеното време. Благодаря ви за отговор. Българите гордеят ли се с историята? Да. Нещо. Защо мислиш така? Или с кое в историята си се гордеят? Днес колко много хора имаш, това е абсолютно показателно за това, че все още има хора, които вярват в това и които ценят историята. Благодаря за отговора. Какви ли си знаме все?
тебе интересуват ли се днешните деца от историята на България? Защо няма да бъдат? Също зависи от човек, защото някой не знае всъщност през какво е преминала България. И не знае, че всъщност това е една от първите държави. Все пак се дадем 600 до коя. Значи първо се даде 630 на Кавказ, после са дошли тук. Имало е по 12 Българии, една в Северен Афганистан, една в Северна Италия, имало България в Русия, имало България в Унгария. Навсякъде имало българи. Всъщност България е една много велика страна и определено има с какво да се гордеем, защото сме преминали през много, през турци, през византийци, пак сме си останали с българската кръв, не сме се смесили и има с какво да се гордеем, определено. Браво, Поли, много хубав отговор. Много добър отговор. От това нашата история да бъде преподавана толкова много в училище, да бъде по-скоро всеки ден говорено за нея. За какво говорим? Не се правят достатъчно филми. На нашия език, да го кажем, пиарът ни е слаб. Защото когато говорим за американска история, например, всеки от тяхните филми, аз съм горд за това, че съм американец, говорим за европейска история, например, нацизма, отново невероятен пиар. Съответно трябва да имаме ново отношение към това как история се преподава към младите. Разбира се, няма проблем. То се съдава право дискусия. Играта се промени. Моя приятел му попитвали как се отнася младия човек. Аз искам да го попитам, според вас, има ли промяна на историята да се казва не турско робство, турско присъствие или владичество? Не казвам. Не. Трябва ли да принизяваме Ботев и Левски като обикновени разбойници, терористи? Има такива сведения. Виждал съм такива статии в интернет за Христо Ботев и Васил Левски, което факта, че те са били хора, които са правили всичко за родината си. Доколкото знам, Васил Левски е имал рана в корема, който не е лекувал и е обикалял цяла България и е описал всяка една стотинка, която изхарчи за нещата, които си купува, но той не е можел да яде много неща. И доколкото знам, е ял само хляб и маслини. И, което довежда до факта, че този човек е дал всичко за родината си. Не вярвам просто да се изразяват като просто хора в нашата история. А колкото до османско владичество, не може да се каже, че това е било турско присъствие, като те са избивали хора от нашия етнос. Просто това е несправедливо за мен и е обида да се каже турско присъствие. Благодарим за изчерпателния отговор. Децата искат да печелят. Март на всички българи. Да е свободна България.